Здравейте, при мен е Киро Скалата. Здрасти, как се чувстваш в компанията на толкова красиви жени? Ами, добър вечер първо. Аз съм редовно участник в такива шоута. По проста причина, като вас също снимам такива неща. И като почитател на жените, винаги се чувствам добре, разбира се. Коя беше твоята фаворитка? Ами, номер 3 беше мацката, не знам, не си спомням името. Какво те впечатли? Ами, аз съм експерт по телата, хареса ми тялото и беше много различна, с хубава чупка и свръкнал задник, малка костна система. И това тяло може да се развие, да стане много впечатляващо, ако тренира. Ти си тук с твоята приятелка. Да. Кажи ми какво в нея най-много харесваш. Ами, всичко, какво значи много. Първото нещо, което харесваш в един човек, като го видиш, той излъчи в първите няколко секунди една магия, която идва от очите. Не знам, феромони им казват на тия неща, обаче тя има това нещо и когато я видях за първи път, ме стрелна с един поглед и 3 месеца издирвах, докато я намеря. Как е изненада за 8 март? Какво за 8 март? Как е изненада? По принцип аз 8 март не уважавам такива социалистически празници. Всеки ден е 8 март. Значи 8 март, да, е създаден от комунистическата партия, от Клара Цеткин и Роза Люксембург, за тия, които не знаят. Това са комунистически, активистки и терористки. Създали са този празник, за да може жените да зарежат семейството си и да ходят по кръчмите и да вилнеят. Мъжете нямат ли такъв празник? Мъжете го правят постоянно. Но за мен по 8 март има друга сантиментален, как се казва, сантиментално значение, което няма нищо общо със стандартния празник, така че аз го празнувах също. Както всеки път вечеря. Обичайно. Обичайно. Не правя нещо, кой знае какво различно. Всеки път имам си определени места, които много обичам и хода на тях. Какво друго ново се случва около теб? Разбрах, че съвсем скоро се върна от щатите. Скоро. То стана бая време. В щатите висях около 2 години, снимах разни документални филми и си живеех добре. Да ти кажа, Америка фалира, както и България. Дойдох си тук и сега отворихме един нов фитнесен спа хотел в Пловдив, който е свързан и с Аквалент. Има хубави неща за трениране, за релакс и за подобряване на физическата форма. Като направим някоя парти, ще ви каним там да дойдете и да отразите и да видите тела в движение. Добре, ще очакваме.